Sayın Cumhurбашкани, уважаеми президент, скъпи членове на делегацията, уважаеми представители на пресата, приветствам ви от все сърце. С господин президентът проведохме среща, а след това беше проведена среща между делегациите и сега още веднъж искам да кажа, във ваше присъствие добре дошли. С уважаемият президент последно се видяхме през октомври месец в Прага по време на срещата на Европейската политическа общност. Днешната среща ние прегледахме развиващите се и задълбочаващи се отношения между двете съседни страни. Намираме се в условия на предизвикателства, пред които се намират както Балканите, така и глобалната система. Следователно, като страни-съюзници в НАТО, трябва повече от всякога да се подкрепяме. Със задоволство искам да отбележа, че има обща воля да развиваме сътрудничество както двустранно, така и в регионален и глобален мащаб. По въпроса за незаконната миграция също имаме общо мнение. В срещата бяха засегнати и икономически, и търговски връзки. През миналата година обемът на търговията достигна около 6 милиарда долара. Общата ни цел е да достигнем 10 милиарда долара в най-кратък срок. Сътрудничеството ни ще достигне нови резултати с завършването на модернизацията на граничните пунктове на българска територия, а също така и създаване на инфраструктурата на контрол на храните. Инвестициите на турските бизнесмени вече надвишават 2,5 милиарда евро. Благодаря на уважаемият президент за оказаното съдействие. Обсъдихме също така възможностите за сътрудничество в сферата на енергийната сигурност. Бяха дадени указания на съответните министри на енергетиката, как можем да си съдействаме, как можем да отговорим на потребностите на България в природен газ и съответните министерства ще направят каквото е необходимо. Министърът на вътрешните работи проведе с своя колега среща по отношение на охраната на общата ни граница. Как могат да бъдат решени възникващите проблеми и ще продължат да действат в този дух. Не мога да не спомена и българските турци, които са своеобразен душевен мост между двете страни. Както и известно, аз лично полагам усилия за опазване на общото културно наследство. И с това разбиране, поехме отговорността за реставрацията на Желязната църква в квартал Балат и направихме откриването му през 2018 година. Надявам се, че джамията Макбул Ибрахим Паша в Разград ще бъде също така реставрирана и ще влезе в действие в най-късно време. Вярвам, че реципрочните посещения ще допринесат за задълбочаване на добросъседските ни отношения. Моля да предадете на народа на България, съюзник и приятел, най-сърдечните ми поздрави от свое име, от името на народ, на нашият народ. Надявам се, че посещението на господин Радев ще допринесе за благото на нашите страни и региона ни. Уважаеми господин президент, уважаеми членове на двете делегации, уважаеми представители на медиите, дами и господа. Първо,
Искам да благодаря на президента на Турция, господин Ердоган, за топлото гостоприемство и за възможността да обсъдим важни въпроси от развитието на традиционно близките приятелски отношения между нашите две страни. България и Турция са съседи в един сложен, наситен с редица предизвикателства регион. И в непосредствена близост до войната в Украина, както и до редица други регионални конфликтни зони. Затова и сътрудничеството между Турция и България е изключително важно за сигурността, стабилността и просперитета в Югоизточна Европа. Същевременно ние сме важни търговски партньори и съюзници в НАТО, които развият активно взаимноизгодно сътрудничество в редица области на икономиката, търговията, енергетиката, транспорта, туризма, опазването на общите ни граници и борбата с тероризма. Свидетелство за мащаба на това сътрудничество е фактът, че граничният контролно-пропускателен пункт Капъкуле, Капитан Андреево, е вторият по големина в света като обем на товаропотокът. И в това отношение ние тепърва има какво още да работим. Но не можем да подминем факта, че Турция е сред водещите инвеститори в България. Нашият стокообмен нараства динамично и, както отбеляза и президентът Ердоган, вече надхвърли 6 милиарда долара. Но войната на Русия срещу Украина постави на изпитание не само европейската архитектура за сигурност, но и нашите икономически и социални системи. Трябваше да преосмислим нашите понятия за добросъседство, солидарност и приятелство. Глобалната среда се променя с скорост, непозната досега. И ние трябва да гледаме на нашия регион от много по-широка перспектива. Трябва да търсим общи подходи за справяне с редицата кризи и предизвикателства. По силата на географското се положение, нашите страни споделят обща отговорност за постигане на сигурност на доставките и диверсификация на енергийните ресурси не само в интерес на нашите страни, но и в интерес на нашите европейски партньори и съюзници, чрез задълбочаване на сътрудничеството в енергийната сфера, именно между Турция и България. На базата на взаимен интерес в перспектива очакваме още по-голяма свързаност на нашите енергийни системи между нашите две страни. И тук искам да благодаря на президентът Ердоган за достъпа до турските терминали за втечен газ в трудни за страната ни моменти. Както и да споделя, че се надяваме в перспектива този достъп да бъде по-гъвкав и с по-дългосрочни договорености. Аз наистина благодаря за това, че днеска стана една изключително ползотворна дискусия и планове, специфични за насочена дейност в това направление. Войната в Украина променя вече значително и глобалните вериги за доставки. И днес единственият надежен сухопътен маршрут от Азия и Европа, и Африка към Европа е през Турция и България. И ние вече усещаме този факт с значително повишеният трафик на нашите гранични пунктове. И наше общо задължение е да бъдем бързи, да бъдем проактивни
и заедно да набележим мерки за значително повишаване на капацитет на нашите гранично-пропускателни пунктове. Днеска беше проведена друга ползотворна дискусия в това направление с съответните министри и се радвам, че и с президента Ердоган имахме възможност да набележим по-нататъчните действия в тази насока. Разбира се, за да имат успех тези наши начинания, е важно да имаме добре охранявана и спокойна граница. Ние високо оценяваме приносът на Турция за възпиране на повишаващият се миграционен натиск по нашата обща граница, която се явява и външна за Европейския съюз, и очакваме още по-голяма ангажираност в общите ни усилия. Разбираме и трудностите, пред които е изправена вашата страна по отношение на миграцията. Затова и подкрепяме продължаването на съвместните договорености на и сътрудничество на Турция с Европейският съюз. С президентът Ердоган решително осъждаме всички прояви на тероризъм, насочени срещу сигурността и стабилността на региона, срещу здравето и живота на нашите граждани. И ще продължим активно да си сътрудничим в борбата срещу тероризма. България високо оценява медиаторската роля на президента Ердоган и приносът на Турция за търсене на решение на военният конфликт в Украина. И вече виждаме и конкретни резултати в тази насока. С постигнатото споразумение между Турция, Организацията на Обединените нации, Украина и Русия за износ на зърно през Черно море, както и за размяната на военнопленници. Искам да благодаря още веднъж на президента на Република Турция, на всички министри от делегацията на Република Турция за днешната среща, да пожелая лично на вас, господин президент, и на приятелският турски народ мир и благоденствие. Благодаря ви. Evet. Ben de Sayın Cumhurbaşkanı Radev'e Също искам да пожелая на господин Радев от свое име, а също така от името на моя народ за днешната среща, както между съответните министерства, така и с господин президента. Бяха ползотворни, посещението беше ползотворно. И още веднъж бих искал да предам поздрави от името на моя народ, на българският народ. Желая здраве на всички вас. Приятна вечер!